Ако един учител може да бъде заместен с робот, то той трябва да бъде заместен с робот. Тази сентенция я чух от създателят на RoboPartners на един бизнес курс, където той беше един от... Той беше нещо като жури на бизнес курс, в който накрая трябваше да бъдат оценявани различни проекти. Няма значение това, по-скоро ми харесва мисълта, че ако един учител може да бъде заместен с робот, то той трябва да бъде заместен с робот. Вече не си спомням в детайли какво имаше предвид човека, който говореше това, но аз имам някаква идея, ми изниква в главата, че ако един учител е толкова предсказуемо, ако е толкова предсказуем, че всичко, което прави, може да бъде автоматизирано, то този учител е излишен и наистина трябва да бъде автоматизиран процеса, който той извършва. Защото децата имат нужда учителят да реагира, да бъде органичен, да може да реагира на ситуацията, да може да ги поведе към нещо ново, което никога преди това никой не се е сетил да измисли. И ако един учител действа като робот и той прави едни и същи неща, които са абсолютно лесно програмируеми, то той трябва да бъде заместен с робот. И това не го казвам в негативен смисъл. Това го казвам също и в позитивен смисъл, че когато си учител и имаш задачи, които са постоянни и такива, как се казва, рутинни задачи, които всеки ден по един и същи начин се извършват, то е най-добре ти да автоматизираш тези задачи, за да може на креативните задачи да си там. Да може да се занимаваш с истинското учителстване, което е да създаваш, да преоткриваш нови територии за децата, да създаваш нови неща с тях, които не са рутинни. Всъщност те и рутината също е изграждане, така че аз не съм против рутината. Просто съм против да се изхабява голям ресурс за нещо, което може да се изхаби и по-малък ресурс. Една идея, която ми е така штукнала в главата, която искам да се опитам, т.е. ще се опитам да осъществя, е класна стая, в която всяко от децата да си има устройство компютър, който да помага в определена задача за учене. Възможно е всички да са да учат едно и също, може да учат различни неща. Като казвам устройство, не казвам, че устройството ще ги вдъхновява или че устройството ще ги направи по-умни. Като казвам устройство, имам предвид, че примерно едно дете, когато чете, е хубаво да се запише как чете, за да може след време да се направи някаква равносметка какъв прогрес има. Когато чете детето, трябва да има съзнанието, че някой го слуша и че това, когато чете, то чете на някого, а не на себе си, макар че и на себе си да четеш пак не е лошо, пак е развитие. Но идеята ми е, че ако си представим едно устройство, което е компютър, но си го представим не като просто компютър, на който можеш да играеш игри, ами компютър, който е като черна кутия на самолет,
който записва всяка една част от ученето. Дали ще записва видео, дали ще записва аудио, или ще се набира текст, или ще се пише ръкописно. Всички тези неща се записват с дата, график, кога, какво се е случило. И това дава възможност на учителя, примерно в такава среда, децата могат да учат различни неща. Не е задължително всички да учат едно и също. Ако децата са на различни възрасти и едното има нужда да си развие писането, а другото има нужда да си развие четенето, а третото има нужда да оправи математиката, тогава в такава среда, по този начин, ако всяко дете си има работна станция и е изолирано звуково от другите деца, може всяко дете да развива собствените си нещата, които него го интересуват или които родителите на това дете го интересуват, а не непременно всички да правят едно и също нещо. Но това, разбира се, е само пример. Не съм казал, че това е единственият начин за осъществяване на тази идея. Друга идея, която вчера осъществих с едно дете, което има нужда да се учи да чете. Той може да чете, но това, което виждаме, че за него четенето е абстрактна дейност. То има някакви проблеми, с които не може да... такива по-абстрактни дейности, като че ли не ги... по-трудни са. И вчера това, което направих с него, е... аз му дадох една среда за програмиране, в която всичко пише на български. И по този начин той вече четенето придобива някаква по-реална стойност за него. Защото там пише трябва да сложиш бутончето, т.е. на бутонче, като натиснеш бутон надолу, трябва да отидеш надолу и той трябва да намери кое е надолу и да го сложи. Аз го виждам, че той шмикирува и той ми каза, това ли е надолу и ми сочи, аз не му казвам. Казвам, прочети и разбери. И го оставих на проба грешка. И това, което компютъра дава, е, че той дава моментална обратна връзка. Което в моята практика на учител, това ми е било едно от най-трудните неща, да дам моменталната обратна връзка, когато имам много деца. Когато сме имали контролни изпити, контролни, когато сме имали, много забавях на децата, защото проверката, не можех да се организирам да проверя бързо. Много забавях на децата и това е много вредно, защото колкото повече обратната връзка е назад във времето, толкова по-малко те всъщност разбират какво всъщност се е случило. Човек трябва да... т.е. образователният процес, според мен, е така трябва да е направен, че детето да получи обратната връзка веднага или почти веднага, непосредствено, за да може да разбере логиката. Направих това и се случи онова. Направих другото и се случи друго. Тоест трябва... моята идея за използването на устройства не е за да се играят игри, а за да може да се получава по-навременна обратна връзка за децата и да могат наистина да разбират последствията от своите действия. И това може да важи за всякакъв вид предмети и дейности, стига да се умееме по някакъв смислен начин да използваме компютъра. Не, нали, не ми е идеята да се вкарват нов вид забавление или пък да бъде нещо, което да ги, как се казва, да ги разсейва. По-скоро идеята ми е компютърът да бъде средство за обратна връзка и средство за автоматизиране на задачи, които са трудни, т.е. които са, могат да се автоматизират и които всъщност учителят, как да го кажа, би било загуба на време на учителят да ги прави и за тези задачи трябва да се дадат на робота. Трябва да имаме роботи, компютри, роботи, каквото ще да е някакво устройство там, което да дава обратната връзка и да автоматизира процеса, за да може по-малко учители да вършат повече работа с повече деца. Това беше от мен. Аз съм Райчо Николов. Ще се чуваме
по въпроси, свързани с образованието.